и Великден. По над 50 милиона бонуси за пенсионери. За в рамките на един такъв период над 152-3 милиона сме дали повече за пенсии. От събраните от контрабандистите. Мога да ви изброявам още. Затова с най-голямото спокойствие искам да ви поздравя за много стриктните финансови корекции. Защото фонд Земеделие, не само ние ви наблюдаваме, наблюдава се и Брюксел, и трябва да бъдете безмилостни. Общините вече са направиха екипи, знаят, че не могат да минат по другия начин. Държавата като администрация вече е доста силна и мисля, че показателите от много от секторите минават 97-8% усвояване. Вчера с Бронислав Дончев ги гледахме сметките. В най-лошия случай по всички програми ще имаме 95-96% усвояване на еврофондовата обновяване. Втора в Европа. Така че и приказките, че нямаме административен капацитет, да, в началото нямахме, като държава говоря, но сега всички вие, и затова исках да дойда лично да ви кажа. Направихте чудеса и заслужавате да бъдете похвалени.